Едно от основните предимства, което предоставя нашия университет, е интерактивна и модерна база, която ни предоставя възможност да използваме максималния капацитет и умения на студентите. Здравейте от мен! Това, което харесвам в специалността МИО, са многото избираеми дисциплини, различните предмети, които изучаваме, информацията е доста актуална и също така добрите преподаватели. Това, което най-много ми харесва в УНСС, е възможността за участие в различни академични дейности, които университета организира. Най-практически ориентираната дисциплина за мен в нашата специалност е конюнктура и прогнозиране на международните пазари. В тази специалност ние работим с база данни от Евростат. След това се изисква от нас да ги анализираме, което за мен лично е доста практически приложимо в бизнеса. Най-интересната дисциплина по време на обучителния ми процес определено за мен е международният маркетинг. Самата дисциплина дава много практически насоки и доста голяма степен показва как можем да се реализираме в тази сфера. Най-любимата ми дисциплина в МИО е... Всички харесвам, обаче най-много психологически фактори в МИО. Това е една много интересна дисциплина, която те учи на това, че има психология в абсолютно всяко нещо. Широкият спектър от множество дисциплини е в основата за развитието на глобалното ни мислене, но също така е възможност за креативност и реализация. Това, което МИО ни дава, е разбиране за международните пазари, участниците на тях и отношенията между тях. За изучаване на два чужди езика е конкурентно предимство, което не ни помага само за работа, но и за личностно развитие. МИО определено е специалност, която ни дава възможност за развитие в множество сфери. Така че независимо от интереса, винаги може да се развиете в сферата, в която смятате, че се справяте най-добре и ви е най-интересна. Международните икономически отношения разширяват мирогледа на човек и дават една солидна основа за участието в международната сфера. Ако сте млади и амбициозни хора, то това е вашата специалност. Кандидатствайте смело!